Много често, когато се опитвате да свалите картера, се получава така, че развъртате всички болчета и няма махане. Просто силикона е толкова здраво залепил, наистина няма махане. Пробвате с отверки, по-малки, по-големи, още по-големи, макетни ножове. Корда не става и не става. Обаче аз открих единственото за момента работещо решение, освен, нали, разбира се, да го изпляскате с чука и да го щупите. Взимате си една такава шпатула, която се ползва за сваляне на тапети, чегъртане на разни работи. Пъхвате я лекичко, така. Така. Взимате си чука, лекичко. Чакай, че се на ръка е трудно, клати се много. Цък, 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 цък. И нещата започват да се случват. Принципно шпатулата влиза до край. Нали, като се хване с две ръце и се пречука хубаво, влиза изцяло и почва да къса, да реже силикона. И така леко-леко по цялата периферия. След 2-3 дена сте готови.